Здравейте, деца! Ще се опитам набързичко да направя този път клипчето, тъй като първото се получи доста дълго и за това не мога да го кача. Какво трябва да знам? И така. Глагол. Какво наричаме глагол? Когато ви задам този въпрос, обикновено чувам от вас отговорите, че означава действие, че означава движение. Малко от вас всъщност ми казват истинското определение, че всъщност глагола назовава действие или състояние на човек или предмет. Да, означава действие, означава движение, но вие вече като по-голями ученици трябва да използвате ето това определение, че с глагола назоваваме действие или състояние на човек или предмет. Въпросите, с които откриваме глагола, са какво правя или какво правят. За съответно глаголи, които са в единствено число и в множествено число. Какво е число на глагола? Показва колко човека или предмета извършват действието. Ако един човек извършва действието, имаме единствено число. Ако повече от един, независимо дали двама или трима, извършват действието, то тогава имаме множествено число. Знам, че много от вас се затруднява да кажат думата множествено число. Тя идва от думата множество, което означава повече хора. И така, как записваме съкратено единствено и множествено число? Като вземем първите буквички от думата единствено я запишем и буквичката Ч от число, така записваме ед.ч. Множествено число по същия начин. От множествено взимаме първите две буквички М и Н, записваме ги. От Ч взимаме, от число взимаме Ч, записваме и слагаме точка, защото сме съкратили думичките. Получава се МН точка Ч, означава множествено число. Казахме, че числото показва колко човека или предмета извършват действието. Числото на глаголите познаваме освен по усет и с помощта на помощниците. Кои са те? Това са думичките аз, ти, той, тя, то и ние, вие и те. С тяхна помощ, когато ги сложим пред глагола, всъщност ние веднага разбираме кое число е той. Ако може пред един глагол да сложа аз мисля, сега виждате какво означава може. Трябва думичката аз да се свързва с думичката мисля. Има ли съгласуваност между ти мисля? Не. Ние мисля също не звучи добре. Те мисля също. Помощниците търсят своята правилна думичка. В случая е аз мисля. Щом съм сложила аз, това е помощник, който показва единственото число. Съответно и записваме, че думата мисля, глагола мисля е от единствено число. Помощниците са много важни за определяне числото и въобще за определяне на глагола, затова ги запомнете. И днешния урок. Трябва да преценим кога да пишем м и кога ме в множествено число. Това се получава, когато слагаме помощника ние пред глагола. Чудим се, ние ходим ли или ние ходиме? Ние четем или ние четеме? Да, на някой може да му изглежда добре и ние четеме. Дори го изговаряме така. Защо? Защото тук в нашия район много често се получава тази грешка. Ние не осъзнаваме, че всъщност грешим. Правилното е да се каже ние четем. Сега ще разберете защо. И така. Повръщаме се на глагола ходим или ходиме е правилно. За да познаем, за да разрешим този въпрос, трябва да използвам помощника аз. Ще напиша аз
ходя. Забележете коя е последната буква, с която написваме тази дума, този глагол. Я. Щом в единствено число думичката се записва с я, то множествено число, когато пишем ние, думата ще се запише с м или само буквичката м. Значи, единствено число аз, щом думичката завършва с я, в множествено число ще се запише с м. Същото и с чета. Пишем а в множествено число записваме м. Пишем а в единствено число, тогава в множествено е м. Вижте какво се получава, когато в единствено число думичката завършва на м. Представете ли си какво ще стане в множествено число, ако спазваме това правило? Ами просто ще имам пак една и съща дума. Аз рисувам и ние рисувам. Затова в множествено число се слага ето това ме. Кога? Когато в единствено число думата завършва на м. Ако сте ме слушали правилно, хайде да видим какво разбрахте. И така, кога пиша м в множествено число? Когато в единствено число глагола завършва или на а, или на я. Само тогава, деца. А кога пишем ме? Когато в единствено число глагола завършва на буквичката м. Само тогава. Множествено число пишем ме. Знам, че това е малко трудно, тъй като, пак повтарям, в нашия район се допуска тази грешка. Аз също се улавям, че я правя понякога. Трябва да се поправяме взаимно. И така, следващото правило, днес ви го казах, много е лесно за запомняне. Не се заблуждавай. Не ще ти простят. Няма глагол, който да се записва с ът. Веднага някой ще ми каже, как така? Аз казвам, че тът. Помните ли си какво казахме? Има разлика между изговор и правопис. Изговор е това, което казвам, а правопис е това, което пиша. Аз мога да кажа думата четът, но не мога да запиша четът, защото няма глагол, който да се записва с ът. Мога да кажа чета и ще сгреша, защото записваме думичката чета, но не я произнасяме с а я произнасяме с чета. Объркващо е, знам. Хубавото е, че пък тук, заради нашия район и начин на говорене, не допускаме толкова често букви. Единствено трябва да запомним, че няма дума в български език, която да се записва с накрая. Това правило ще ни ръководи и при глаголите. Колкото да ни се иска да кажем аз чета, знаем, че трябва да напиша а. И ето тази мекост на изговора при нас малко липсва. Ние казваме аз ще хода еди къде си. Не е правилно, деца. Правилно е да се каже аз ще ходя. Когато кажа хубаво ходя, то е ясно, че няма да кажа те ще ходят, а ще кажа ходят. Глаголите, деца, могат да завършват, да се изписват само с ат и с ят в множествено число. А в единствено число се записват с а или я. Съответно с м, но там вече няма проблем. Значи в единствено число чета, ходя, множествено число четат, ходят. Не е трудно, просто трябва малко повече тренировка и внимание към това, което говорим. Ето и в момента
Ако бях казала говориме, щях да сгреша. Правилното изговаряне на думата говорим е говорим, понеже казвам аз говоря. И така, какво разбрахме днес? Какво е глагол? Кажете правилото за глагола. С кои въпроси го откриваме? Какво означава числото на глагола? Какви числа познавате? Кои са помощниците, с които откриваме числото и много самите глаголи? Кога пишем кога пишем ме в множествено число? Как изговаряме глаголите? Има ли глагол, който да се записва с ът? Помислете, деца. Благодаря ви за вниманието.